българска хубост плесна на седмицата на модата в Ню Йорк. Елена Коларова и Силвия Тасева са българките стигнали до подиума на едно от най-значимите събития в света на модата. Хубавата Елена спечели първо място на най-голямото ревю на модния подиум на Андрес Акуино, а треньорката по художествена гимнастика Силвия получи покана да представи свои съчетания пред многобройната фешън публика. Гласуването по интернет приключи на 1 септември, а с помощта на хиляди любители на красотата, снимката на Елена получи най-много харесвания. Българката живее в Бостън от 5 години и има бакалавърска степен по морска биология и океанология. Красавицата обаче е убедена, че е родена за да бъде пред камера. 2 години подред тя участва в конкурса Мис Българка в САЩ, а преди 5 години печели славата на най-красивата абитюрентка в България. Елена каза: "Аз съм от България и именно там започва моята кариера на модел. Занимавам се с това от 14 годишна и го обожавам." Силвия Тасева получи специална покана от известния дизайнер и продуцент Андрес Акуино като перформър на неговото модно шоу. Този уикенд беше пълен с приятни изненади в света на модата. Една от тях бе и дефилето на 43-годишната Наоми Кембъл, която участва в ревюто на Даян фон Фюстенберг. Тя се появи в черно-златиста рокля и бе посрещната с бурни аплодисменти от зрителите. Дано и нашите българки един ден се радват на успехи като тези на цветнокожата манекенка. За новините на BAT, Антония Пенева.